Действително тази инициатива започна с предложение от общинските съветници от Постоянната комисия по търговия, туризъм и рекламни дейности. Приехме я като идея, която дава възможност да популяризираме забележителности в град Варна, така че да можем да привлечем индивидуални туристи и млади хора, които да влязат в тях. Тази инициатива е създадена още през 1966 година, като движението Опознай България 100 национални туристически обекта по идея на Българския туристически съюз. Още през същата година тя е създадена на връх Черни връх и през следващата година първата грамота е връчена на връх Мусала. Идеята е с популяризирането на това движение да се привлекат българи, млади хора, да се развият посещенията в културно-историческите обекти, като това движение няма аналог в света, то е единствено и в България, в света, като обхваща не само културни обекти, но и природни забележителности. По отношение на отличията бих искала да засегна въпроса за значките, които се раздават. Те са три на брой – бронзова, сребърна и златна, заедно с грамота. Като бронзовата се дава при посещение на 25 обекта, сребърната се дава при посещение на 50 обекта, а златната значка се дава при посещение на 100 обекта. До този момент има над 9000 човека, които имат вече златни значки, като около 80 000 са включени, които имат такива книжки и посещават редовно музеите.